Знаеш ли, че котките мъркат не само когато са щастливи? Мъркането е много повече от знак за удоволствие. Това е техният таен, вроден механизъм за успокояване. И дори за лечение. Когато една котка е ранена, болна или стресирана, тя може да започне да мърка. Звучи парадоксално, но това е част от инстинктивен лечебен процес. Честотата на мъркането между 25 и 150 Hz е същата, която се използва в медицинската физиотерапия за възстановяване на кости, сухожилия и тъкани. Учените смятат, че мъркането стимулира заздравяване, намалява болката и дори понижава кръвното налягане. Но мъркането не е само за котката. Майките мъркат, за да утешат новородените си. А домашните котки често мъркат до стопаните си, когато усещат, че те не се чувстват добре. Някои дори лягат до болни хора и мъркат с часове. Сякаш казват: не си сам. Мъркането е като тихо вълшебство, нежно вибриращо послание, което носи топлина, утеха и баланс. Не е просто звук, а език на тялото, инстинкта и обичта. Последвай ме за още невероятни факти от света на животните.